Бад Канштадт в Щутгарт от 2006 година е дом на музея на Мерцедес-Бенц. Даймлер инвестира 150 милиона евро за представянето на автомобилните легенди с трилъчевата звезда. Михаел Бок е ръководител на Мерцедес-Бенц Класик. Той се грижи за перфектната организация в свещените зали. 160 автомобила, разпределени на 9 нива. Всеки експонат разказва своята част от автомобилната история. В центъра на експозицията са състезателните автомобили с над 100 годишна история. Всички те са състезателни автомобили, предимно гран-при автомобили, по-късно наричани болиди от Формула 1. В момента съм застанал пред един уникат, а именно първата сребърна стрела от 1934 година. Сребърната стрела – легенда на 4 колела и олицетворение на германските състезателни коли от 30-те години. Историята му е легендарна. Тя започва на първото състезание на Нюрнбург-ринг през 1934 година. Daimler-Benz AG разработва тогава автомобила V25. И когато пристига на първото състезание, в което трябва да вземе участие, автомобилът е сложен на кантара, показвайки над 750 кг. Не много, но над допустимата граница. Отборът тогава се обединява около идеята да бъде свалена бялата боя. Така се показва голата алуминиева карусерия. Сваляйки боята, теглото на автомобила пада и влиза в допустимите норми под 750 кг. Наяве излиза чистата ламарина на карусерията. Премахнати са 2 кг боя. Изглежда като ламарина, наистина, но да носиш отговорността за сребърните стрели е специално чувство. Те, разбира се, са част от историята на моторния спорт и са нещо изключително от Мерцедес-Бенц. Нещо, което повлиява на спорта и на индустрията. Чрез иновациите, въведени в тези автомобили, са постигнати недостижимите за конкурентите успехи през 30-те години и по-късно през 50-те години. В-25 записва общо 16 победи. Зад волана седят безбройни герои от историята на моторните спортове. Тогавашният шеф на отбора Алфред Нойбауер провежда така наречените тестове за подбор. Той кани на тях многообещаващи таланти. Често това се прави на пистата Хокенхайм, която не е много отдалечена от Щутгарт. Там той ги оставя просто да въртят обиколки и ги наблюдава как се справят с автомобилите. Така, освен признати пилоти като Рудолф Карачиола или Манфред фон Браухтиш, подбира своите състезатели. Граници не съществуват. През 30-те и 50-те години за обучение идват французи, италианци, англичани и те често се състезават. Също и механици от собствения отбор, които на практика са доказвали, че могат да се справят с състезателните машини, се превръщат в основни пилоти. Най-добрият пример за това е Херман Ланг, който по-късно става европейски шампион в Гран-при. Това е нещо като световен шампион в Формула 1 в днешно време. Оригиналната сребърна стрела е част от автомобилната история и не може да не присъства в колекцията на Мерцедес. Мерцедес-Бенц Класик има над 900 експоната. В експозицията са показани основополагащите модели. Това са автомобили с неповторима история. Експонатите са разпределени на 9 нива и се представят понякога и по необичаен начин на стената. В колекцията влиза всичко, което може да я обогати. Не е достатъчно да е скъпо. Трябва да е оригинален, по възможност най-автентичен автомобил. Разбира се, преглеждаме и състоянието му. Какво е техническото състояние?
Може ли да бъде спасен, ако дълго време е ръждясвал някъде, например? И накрая внимаваме и за това колко ще ни струва автомобила и неговата реставрация, за да го доведем отново във вид за представяне. По възможност с максимално запазване на субстанцията и на пътината. Автомобилите от колекцията се намират не само в музея в Щутгарт, но се представят навсякъде по света. Като легендарният 300 SLR. Автомобилът на Стърлинг Мос се завръща от презентация и се преглежда за възможни повреди. Това са автомобили, които на практика се връщат след употреба на пистата, където може да получат един или друг удар. Така погледнато, колите имат известна пътина. Тя трябва да съществува, тъй като те са живи. Стърлинг Мос печели с SLR 3 класически състезания – Миле-Миля, Турист Трофи и Тарга Флорио. Техниката на тези автомобили се базира на болида от Формула 1 от сезон 54-55. Двигателят е 2.5, редови 8 цилиндров. За сезон 55 е произведен двуместен наследник с 3-литров двигател с по-голям работен обем. Техниката по принцип е същата. С този автомобил по това време се кара в тогавашния световен шампионат за спортни автомобили. И шампионатът е спечелен. Срещу 300 SLR конкурентите от Италия и Англия не могат да се противопоставят. Леката каросерия в комбинация с мощния 8-цилиндров двигател превръщат SLR в сравнение с неговите 12-цилиндрови конкуренти от Ферари и Ягуар най-вече надежден. Най-впечатляващата победа без съмнение е в Миле-Миля. Зад волана тогава са Стърлинг Мос и Денис Дженкинсън, които преодоляват 1600 км за 10 часа и половина. Със средна скорост, нечувана до тогава. Стърлинг Мос и неговият навигатор изминават 1600 км по италианските пътища за над 10 часа. Средната им скорост е невероятна – 157,65 км в час. Това е най-вълнуващият автомобил в цялата експозиция. Познат е навсякъде по света. Има много колекционери, които биха искали да притежават такъв автомобил в колекциите си. Той е доста желан. В техническо отношение автомобилът изпреварва своето време. Той тежи 900 кг. С обем от 3 литра и 310 конски сили, SLR достига максимална скорост от над 300 км в час. През цялото време, в което се провежда класическото Миле-Миля, състезанието се печели само 2 пъти от чужди, неиталиански марки. Това са модели на Мерцедес. През 1931 година печели Рудолф Карачиола, а през 1955 Стърлинг Мос. Днес съществува само този екземпляр. Неговият статут е непродаваем. Въпреки че за колата с номер 722 са предлагани над 30 милиона евро. За сметка на това, 300 SL е масов продукт. Легендарният модел с летящите врати води началото си от моторните спортове и през 50-те години се продава като шосеен автомобил за 29 000 марки. За нормалните хора със среден годишен доход от 4200 марки, той е бил недостижим. Клиентите са били благородници като автомобила Тони Къртис, Роми Шнайдер, Гюнтер Захс и София Лорен. Моделът V198 е перла в експозицията и носител на титлата спортен автомобил на столетието. Олдтаймър сцената е огромна в световен мащаб. Тя се организира отчасти чрез клубове, чрез аукциони, чрез събития, на които хората се срещат отново и отново. Така погледнато възниква мрежа от познанства, от контакти, между които тече информация. Къде кой автомобил се предлага, може да се види, да се продаде, да се купи. Чрез аукциони или чрез частни обяви.
При нас идват различни хора и започват да се пазарят. Понякога изобщо не се стига до това. Достатъчна е само добра история, за да попаднеш в колекцията. Тя се състои не само от 40-те състезателни автомобила, а обхваща 900 модела, които се поддържат готови за път. В музейния сервис работата никога не свършва. Тук старите съкровища се пазят и поддържат, винаги в готовност за следващото излизане навън. Мерцедес Симплекс получава своето обслужване. След 100 години на колела, съединителят на моторизираната карета създава проблеми. Необходимото изпробване изисква точно планиране, тъй като в Симплекс не е възможно просто да седнеш и да потеглиш. Не е учудващо, че преди 100 години стартирането и шофирането е било само по силите на професионалните шофьори. В момента той увеличава налягането в бензиновия резервоар. Включваме на контакт. Сега настройваме изпреварване на запалването и подаване на газ на ръка. Така впръскваме малко бензин на ръка вътре, тъй като автомобилът стартира. Той не притежава електрически стартер и в този смисъл тук се изисква правилната техника. И както сега ще видите, се иска и малко ръчна работа с мускули. През 1902 година автомобилът е абсолютна рядкост. До 1910 от Симплекс са произведени точно 1510 екземпляра. Този автомобил тук по конструкция е състезателен автомобил. Мерцедес Симплекс от 1902 година е с мощност 40 конски сили и може да развие почти 100 км в час. Приликата с карета се откроява още на пръв поглед. Но въпреки това познатият като Дино Бенц автомобил се счита за основоположник на нова еволюционна епоха. Максималната му скорост е 90 км в час. Мерцедес Симплекс на практика е първият модерен автомобил в историята. След създаването на първия автомобил от Карл Бенц през 1886 година, Готлиб Даймлер, респективно неговият главен конструктор Вилхелм Майбах, произвежда този автомобил по желание на клиенти. Той изобретява автомобилния радиатор, който позволява извличането на много по-висока мощност от моторите поради по-доброто охлаждане. Той конструира автомобил с много по-ниска рама, което води до по-нисък център на тежестта и автомобилът е много по-динамичен. Като базова концепция, това е автомобилът, който и до ден днешен все още съществува. Така погледнато, Мерцедес Симплекс е екстремно важен модел за цялата автомобилна история на света. 29 януари 1886 година е рождената дата на автомобила. Карл Бенц получава патент за първата моторизирана кола. Автомобилът притежава едноцилиндров двигател с вътрешно горене с мощност под 1 конска сила. Тя обаче е достатъчна за максимална скорост от 16 км в час. През 20-те години фирмите на Карл Бенц и Готлиб Даймлер се сливат. Създадена е Daimler Benz AG. В следващите над 100 години фирмена история са създадени други легенди на автомобилната култура. Експонатите се обслужват в собствения сервис на музея. За голям ремонт влиза и един от най-скъпите автомобили на света. Купето на Уленхаут е екстремно ценно и рядко. Този модел просто го реставрираме. Някъде през 80-те години се погрижихме за колата и от тогава я използваме за различни цели. Сега разглобяваме автомобила изцяло и проверяваме всички технически компоненти. Това е важно, тъй като той достига почти 300 км в час. И всичко трябва да бъде наред.
Сега последователно направихме мотора и задния мост, както и скоростната кутия. Но така можем да хвърлим един добър поглед върху красивия 300 SLR на Уленхаут. Това е един от двата екземпляра, които още съществуват. Другото купе на Уленхаут се намира в музея. Двата модела са разработени за състезателния сезон през 1956 година. След голямата катастрофа в 24-те часа на Люман през 55-та година, когато загиват 84 души, Мерцедес се изтегля изцяло от спорта. Моделът 300 SLR няма причина да съществува вече. Но въпреки това продължава да върви. Не на пистата, а на пътя. Уленхаут е главният инженер, който също така шофира превъзходно. Той изобретява и въвежда много технически иновации. Например, тръбната рама и други за състезателните автомобили, но и за шосейните модели. Той използва автомобила като служебен, след като вече не може да вземе участие в автомобилни състезания. След като марката се оттегля в края на 1955 година и с този автомобил той вгражда един допълнителен заглушител на ауспуха отстрани, за да не бъде толкова шумен и шофира с него до офиса си или от време на време пътува на срещи с него. Легендата гласи, че веднъж е получил обаждане сутринта, че трябва да бъде в Мюнхен по обяд. Той сяда в автомобила и взема разстоянието от Щутгарт до Мюнхен за 57 минути по магистралата. По това време трафикът изобщо не е бил толкова натоварен и автомобилът със своята максимална скорост от 300 км в час е направил възможно това. Най-ценният автомобил в колекцията не е някой тих олдтаймър, а състезател от 1956 година, който буди завист у колекционерите по цял свят. Преди 2 години един журналист написа материал за известното купе на Уленхаут, или по-скоро за едно от купетата на Уленхаут. Той се бе информирал от различни аукционни къщи каква е цената на униката през 2010 година. Спекулациите бяха, че ако тръгнеш да продаваш този автомобил, ще получиш някъде около 60 милиона евро. Рудолф Уленхаут притежава най-ексклузивният служебен автомобил в света, купето, което носи неговото име. Друг класик е моделът 190. Бейби Бенц стъпва на пътя през 1982 и се превръща в пазарен успех за марката от Щутгарт. За 11 години производство са продадени почти 2 милиона модела. При въвеждането на пазара цената на модела от средния клас е около 27 000 марки. С модела 190 швабите се изправят директно срещу трета серия на BMW. 190 записва името в историята си, тъй като се приема много добре от пазара с неговата големина, качество, вътрешните данни и специално със своя спортен дух, който доказва в сериите DTM. Така погледнато с неговите 2 милиона продажби, той се превръща в една от най-големите истории на успеха за Daimler AG. Затова 190 има сигурно място в музея на марката, но в специална форма. Този автомобил произлиза от успешния сезон в DTM от 1992 година. Истински състезател и победител. Това е шампионският автомобил на Клаус Лудвиг от 1992 година, който печели тогава един оспорван шампионат в DTM, както при пилотите, така и при конструкторите. Този модел 190 Evo 2 накрая става автомобилът, който печели шампионата. В готов за състезание вид болидът тежи едва 980 кг. С мощност от 370 конски сили, той спринтира от 0 до 100 км в час за 4 секунди и половина. Тези динамични характеристики днес познаваме от актуалните спортни автомобили. Над 160 автомобилни легенди се намират на изложбената площ.
Палетата обхващат автомобили от патентованата моторна кола, през икони на моторния спорт до луксозни лимузини. Цената на колекцията не може да бъде изразена в числа. Тук стоят много автомобили, които не се продават. Ние знаем, че колекционерите навън с удоволствие биха платили големи или дори ужасяващи суми за тези автомобили. За това обаче по никакъв начин не може да става дума. По-скоро е теоретичен въпрос, на който можем да отговорим също само теоретично. Колекцията на Мерцедес и музеят са създадени за вечни времена. Независимо колко милиона евро предлагат колекционерите за легендите на автомобилната култура. Старото желязо на производителя е душата на марката. Специални изложби непрекъснато разширяват постоянната експозиция. Поставен до задължителния папа-мобил на базата на G-клас, незабележимият 500 SL на пръв поглед изглежда не на място. Този автомобил не притежава някакво специално оборудване, а е сам по себе си луксозно изпълнение. Всичко, от което човек се нуждае, за да пътува комфортно, бързо и динамично. Стойността на автомобила не се изразява само от самия него. В този случай това е историята на благородния роудстър. Това е един 500 SL, поръчан и получен от лейди Даяна преди години. За нейно съжаление, тя има възможност да го кара само няколко месеца, защото британската общественост изразява недоволство от факта, че тя избира автомобил германско производство. Тогава тя предава с тъга на сърцето автомобила обратно и продължава да шофира модел на британска марка. Конрад Аденауер няма такива проблеми. Бившият служебен автомобил на канцлера също е част от специалната експозиция. До старта на производството на Porsche 356, моделът 300 е най-бързата шосейна серийна кола. С мощността си от 115 конски сили, автомобилът достига скорост от 160 км в час. 11 години, между 1951 и 1962, трае производството на Мерцедес 300, класика и крайпътен камък в историята на марката с трилъчевата звезда. Моделът 300, който идва на пазара през 1951 година, е най-представителният и луксозен автомобил, произвеждан в Германия след Втората световна война. Той възвръща до някъде националната гордост и е превъзходен автомобил в техническо отношение. За техническа база на този автомобил е използвана платформата на 300 SL с летящите врати. Германското федерално правителство купува един модел за своя служебен автопарк. За канцлера по това време Конрад Аденауер, който е привлечен толкова силно от автомобила, че последният модел, който използва като служебен автомобил, го купува като частно лице и го шофира след като се оттегля. Това е точно този автомобил, който виждаме тук, и така погледнато изобщо не може да става въпрос дали колата принадлежи на музея. Отговорът би бил, разбира се. Средно 650 хиляди посетители годишно идват в музея в Щутгарт. Тук те могат да се запознаят от непосредствена близост с звездите от 125-годишната история на Мерцедес-Бенц. Старателно реставрирани и върнати към живот, само за да бъде постигната една цел. Просто защото искаме да доведем историята по-близо до хора, които, разбира се, нямат задължително афинитет към автомобилите. И да им покажем, че преди 125 години Карл Бенц изобретява нещо, което заедно с Готлиб Даймлер превръщат в мобилност и по този начин допринасят за свободата. Този стил на живот, да можеш да пътуваш свободно, при това всеки от нас променя света в последното столетие по драматичен начин. Това е позитивно. Така го виждаме ние. Това практически е есенцията в музея, която искаме да изживеят посетителите.
Музеят на Мерцедес-Бенц е място за среща на легендите на автомобилната култура.